не? Oh, they're hungry. После ще го качим. Друга, дига спринцовки, дайте ми друга спринцовка. Бебета. The babies. Дай ми те. Славя вътре. А колко големи стават като пораснат? Гочо, Много по-големи. какво им давате? Викам, може би го. Бисквити, яйца, моркови, ябълки, орехи. Големи Александър. Големи. Лигавник ми налагаш. А той има двойки, дето раждат. Да. Да, бе. Това са малките.